Здравейте, мили мои красавици и красавци! Не се очудвайте, че имам друг скин. Възникна проблем с моя Roblox и заради това този фон беше записан на телефона на моята приятелка. Тя си има канал, ще го оставя долу в описанието. Отидете и се абонирайте за нея. Но в това видео искам да ви споделя моите тревоги. Единствената ми тревога през това тревогата ми през това прекрасно лято, извинете за това, е, че скоро училище и аз ще трябва да се местя в друго училище, поради причини. Сигурно някой от вас е трябвало да се местите в други училища. Моля ви, напишете вие точно в коментарите какво трябва да правя, за да се влее в компанията. И също така напишете поради какви причини вие сте се местили в други училища. На мен ще ми е много интересно да го прочета. Но това беше от мене. До други срещи.